Здравейте! Здравей. Разбрах от формуляра ви, че имате диабет и искате да отслабнете. Сега ще ви заведа на първата ви тренировка. Здравей! Защо не пробваш на нашата палитра от групови спортове? Те са много динамични, експресивни и емоционални, като фетфайта. Прав, прав, коляно, коляно, прав. А знаеш ли, като се замисля, може да пробваш танцовалната част от степ аеробиката. А защо не опиташ полуфитнес? Супер забавно и всеки може да се научи. Освен многообразието от спортове, при нас има и невероятен медицински екип. Ето това са част от нашите лекари. Разбрах, че имате диабет, за това сме ви приготвили гликомер, с който да осъществим постоянен гликемичен контрол. А знаете ли, че покачването на мускулна маса помага за регулирането на вашата кръвна захар? Мускулна маса ли чух? И аз това ще е лост. Я ела да се позабавляваме. Плащай топка. Браво! Това план. Била ли сте пилатата сега? Не. Много е лесно, повтаряй след мен. Ти нали беше за отслабване? Да. Ела, ти покажа нашата кардиозона, но ние не използваме, а използваме нашите високоинтензивни групови тренировки за тази цел. А именно тренировка с фан. А сега е Ако искаш да освободи стреса, можеш да пробваш нашите бойни изкуства, както ти, така и твоите деца. лесно, опитай. Всеки наш клиент се превръща в част от семейството на Дизайн!